Аз имам един особен сантимент към Велико Търново и всеки път, когато имаме концерт там, поздравявам хората на истинската столица на България. Данчо Терзийски е един изключителен човек, който има потенциала да развие този така и непипнат потенциал на Велико Търново. Повечето от нас знаят, като обикаляш по света, като обикаляш из Европа, има места с много по-малко история в тях. Места, които уж са много по-зле от Велико Търново, всъщност са развити и потенциала им е използван на максимум. Докато във Велико Търново нещата са с обратния знак. Значи там изобщо не се използва потенциала на този град. Той е страхотен, той е в центъра на България. На този град му трябва Йордан Терзийски за кмет. Крайно време е някакси нещата да тръгнат там и да тръгнат в правилна посока.